Здравейте! От Patron.bg ви представяме нашият най-добър професионален електронен нашийник за обучение на куче от висок клас с голям обхват от 1600 метра на марката Dog King. Идеален за ловни кучета и домашни любимци, моделът притежава много допълнителни подобрения, екстри и функции, което го прави фаворит при избора на подходящ нашийник за вашите специфични нужди. Приемникът, който се поставя на врата на кучето, е проектиран да отговаря на най-висок клас водоустойчивост, така че вашето куче може да плува или да ходи в дъжд и други неблагоприятни метеорологични условия с него. Дистанционното също е водоустойчив клас IP65, което ви дава пълна свобода да подавате команди дори в проливен дъжд. Устройството разполага с изключително силен електрошоков регулируем импулс, което позволява обучението на най-упоритите кучета. Ефектът се постига с допълнителна пружина тип пластина, която се поставя между електродите, като подсилва значително ефекта от електрошока. За поръчки ни потърсете на нашия уебсайт patron.bg или на нашите телефони за връзка.